Здравейте, скъпи приятели! Това е един от 33 видеоклипа на 33 езика, които направих сам, използвайки само машинни преводачи без никаква помощ от други хора. Преди 13 години познавах само 3 езика – русский, английский и украинский. След това започнах да разработвам моя собствен метод за изучаване на чужди езици, който наричам Dobro-S. Днес мога да слушам аудиокниги, лекции, новини и да гледам предавания и документални филми на повече от 20 езика. Отне ми 15 години, за да се науча да слушам първия ми чужд език – английски. Използвайки моя метод в сегашната му форма, мога в рамките на 3 месеца да науча език като немски, френски или испански от нула до нивото на слушане на прости аудиокниги или новини. В бъдещите ми видеоклипове ще говоря за практическото приложение на моите идеи. Но тук искам да ви дам общ преглед за това как методът ми се различава от другите. Най-важната цел в изучаването на език е да се научиш да слушаш и разбираш. Ако можете да направите това, дори след като престанете да изучавате език, ще можете да го слушате в свободното си време с помощта на MP3 плеер или да гледате видеоклипове в интернет. И езикът никога няма да бъде забравен, но ще продължи да се подобрява почти сам по себе си, докато слушате или гледате нещо интересно. Ако искате да се научите да слушате език, трябва да знаете десетки хиляди думи. Никакви трикове за слушане не могат да ви помогнат, ако не знаете достатъчно думи. Наученето им не е толкова трудно, колкото хората мислят. Други методи за изучаване на чужди езици или избират няколко стотин думи и ги полират до съвършенство, игнорирайки всичко останалото, или твърдят, че думите ще падат в паметта ви сами по себе си от пасивно четене или слушане, дори ако не се опитвате да ги изучавате нарочно. Моята идея е да намеря златната среда между тези крайности. Да, трябва да научите думи, но трябва да го направите ефективно. Трябва да ги научите достатъчно добре за слушане, но не можете да си позволите лукса да губите твърде много време за всяка дума. Ако не можете да разберете говоримия език, има две възможни причини. Или вашият речников запас е прекалено малък, или вашият опит за слушане не е достатъчен. В първия случай трябва да повече прочетете и научите думи. Във втория трябва да повече слушате. За да правя разлика между единия и другия случай, аз измислих параметр, който наричам ДНН – брой думи на една неизвестна, който се основава на процента на непознати думи в текстовете. В началото на изучаването на нов език, моят ДНН обикновено е между 2 и 5. Когато той достигне ниво между 50 и 70, започвам да слушам първите ми текстове. ДНН също така подкрепя моята мотивация, защото във всеки момент мога обективно да оценя напредка ми в изучаването на език. В началото на изучаването на нов език, аз слушам само песни и думи от говорещи онлайн речници. Аз не правя упражнения за слушане, обикновено не слушам опростени текстове, не слушам докато чета и не правя никакви други специални трикове. Ако не знам достатъчно думи, тези трикове няма да помогнат. Но ако знам достатъчно думи, то трикове не са необходими и няма смисъл да губя време за тях. Единственото изключение от това бяха двойки изречения на два езика, но дори това не е необходимо и ги слушах само на някои от моите езици. Скучна информация е много по-трудна за запаметяване. Основата на моя метод е четене на реални интересни текстове и изучаване на думи от тях. Текстовете могат да бъдат всякакви – книги, вестници, песни, научни статии, дори социални мрежи. Всичко, което ви интересува лично. За моето изучаване на езици аз използвах всичко, включително филмови субтитри, літературні произведення, онлайн статії, публікації в соціальните медії і така нататък. І дори днес, ако ми напишете коментар, ще напиша і науча всичките думи, които използвате і които аз не знаю. Колкото поінтересні са текстовете за вас лично, толкова по-добре ще помните думите, които научавате от тях. Освен това, ако изберете теми, които са интересни за вас, тогава ще изучавате думите, които отговарят на вашите интереси. След като напиша новите думи, изучавам ги през следващите няколко дни, използвайки собствените ми техники за запаметяване. Това е основната част от моя метод и ще ви разкажа всички подробности в моите по-късни видеоклипове, след като ще обясня общата философия на моя метод. Аз не уча езици с помощта на таблици и списъци. Не изучавам списъци с цветове, числа, месеци, дори не научавам азбуката.
Аз чита таблицы и списъци само когато наистина имам нужда от тях, или когато искам да организирам и подобря знанията, които вече получих от четенето. Аз не правя писмени упражнения от учебници. Когато искам да напиша нещо, пиша истински письма, коментари и съобщения в социалните мрежи, използвайки онлайн-преводачи, граматични правила и собствения ми опит, който получих от четене и слушане. Обикновено не изучавам граматични правила в началото на изучаването на нов език. Най-много мога да преглеждам малка брошура или да чета уводни статии в интернет. Преди да имате достатъчно опит с езика, граматиката му ще бъде за вас скучна, трудна за запомняне и може да предизвика чувство на неудовлетвореност при изучаването на езика. Започвам сериозно да чета граматика само когато знам почти всички думи в примерите, предоставени в граматическите книги. Ако не мога да намеря достатъчно добра книжка по граматика, тогава използвам учебници. Аз също правя това на по-късен етап от изучаването на език, когато вече знам повечето от думите в тях, за да мога бързо да прочета опростените текстове, диалози и примери и да се концентрирам върху граматическите правила. Не уча думи от флашкарти, тетрадки или списъци с често използвани думи. Всички думи, които трябва да знаете, могат и трябва да бъдат запаметени и запазени свежи в паметта, докато четете или слушате нещо истинско и интересно. Не поддържам списъци с думи, които някога съм написал и научил. Ако разбирам смисъла на една дума при четенето, тогава знам я по дефиниция. Ако не разбирам смисъла її, тогава аз не знам думата, дори ако съм изучавах я много пъти. В този случай пиша думата и я изучавам отново. Хората често мислят, че ако са прекарали известно време на една дума, тогава думата дължи им нещо за техните усилия и дори ако са забравили думата, те никако не трябва да се опитват да я научат отново. Това отношение е много погрешно, защото някои думи, често много важни думи, като местоимения и предлози, трябва да се запомнят няколко пъти. Не уча діалози. В реалните разговори способността да разбирате собеседниците і да імпровізірате, основана на наличието на голям речников запас, е много поважна от способността да казвате перфектно запомнені фрази. Хората, които ще говорят с мен, не са чели діалозите от учебниками і няма да ми отговорят по начина, по който аз очаквам. Никога не съм говорил с никого на повечето езици, които разбирам, защото никога не съм имал нужда да го правя, но използвам редовно всички мои езици, за да слушам и чета, като по този начин увеличавам речника си. И ако трябва да ги говоря, лесно ще науча фрази и думи, които ми трябва за първите ми разговори. Важното е, че ще разбера какво ми кажат хората и че имам адекватен пасивен речников запас, който ще стане активен, ако започна да го използвам. Повечето от методите не са подходящи за всички етапи на езиковото обучение. След като прочитат учебник или завършат курс в училище, хората често не знаят какво трябва да правят след това. С моя метод можете да научите език от нула до всяко ниво, за което имате време и желание. Дори когато чета книги на родния ми език, записвам и научавам думи, използвайки моя метод. За да използвате моя метод, не е нужно да харчите пари, освен да купувате писалки и хартия. Можете да четете безплатни текстове, да слушате песни и да използвате речници в интернет. Често това е много по-удобно и полезно от скъпите книги и речници. Нямате нужда от учители, професори или специални уебсайтове, за да използвате моя метод. Това е просто загуба на време и пари. Ако искате да направите езиковите си познання съвършени, можете да помолите носител на езика да ви критикува, както аз ви моля да ме критикувате в моите відеокліпове. Във всеки случай, можете да прочетете всички факти за езика в граматическите книги, учебниці і статії в інтернет. А запам'ятяване на думі, слушане і свикване на езика е нещо, което винаги трябва да направите самі. Никой не може да ви научи на това. В следващите ми відеокліпове ще об'ясня подробно всички тези ідеї от общата философия на моя метод до практически конкретни съвети. Благодаря за гледането на това видео, моля абонирайте се за моя канал и пишете коментари. Много благодаря!